Вие гледате проекта «Нощта започва с култура». Снимаме две групи, които рядко ще видите по телевизията, но според проучването ни са ни от най-заетите групи у нас, а и няма да повярвате и в чужбина. Имат огромно самочувствие, богати музиканти, виждали ли сте, и са с запълнен календар до година. Това са оркестър «Фантазия» с техния хит «Оф-Оф» и оркестър «Кристали», до които едвам се добрахме заради ангажиментите им в Европа. Говорим си с тия момчета и момиче за култура. Ако не ги познавате, просто не сте забелязали, че нещо се е случило в културата. Културата се е променила. Вие сте една от малкото групи, които могат да се похвалят, че са отишли в чужбина, са взели парите там и пак са ги поканили, пак се завъртяло, дори цяло турне може да се похвалят. Да, българска група трудно може да се похвали с такова нещо, особено па да пее пред чужденци. И тук се оказва, че това е много повече от успех, който преди време се хваляха. Нали? Отишли сме, пяхме в клуб, където имаш само българи. Нали така? Какъв акъл давате на българските музиканти, които се оплакват, че не могат да си хранят семействата с техната народна музика, с техната класическа музика, с образованието музикално си? Те не могат да се хранят даже, гладуват, работят друга работа. А вие показвате, че може и по този начин. Че има успех някакъв. Каква е тайната на този успех? Какъв акъл давате на другите? Аз мога да дам съвет на тия музиканти да се съобразяват с времето, в което живеем. И всяка година или всеки път има някаква нова вълна, която идва. Вълна на нова музика, на нов стил, нови таланти. Просто трябва да се съобразявам с това, според мен. Ако останат в там още от 90-те, където яките сола, ами те ще си останат в 90-те, там, където от 90-те вече хората са слушали тази музика. Според мен, давам им съвет просто да се съобразяват с новото време. И мисля, че се получи. Да се съобразят с фантазия. С подправки. А що са толкова надути? Вие имате някакво самочувствие. Абсолютно. Той се е особен. Само той. Ако публиката търсеше джаз, щяхте ли да свирите джаз? По някой път търсят и ние свириме. Нали, примерно на няколко веселение, някой иска да изпее той Павароти, окей, почва да пее Павароти. Може ли да изпее Павароти? Я запей малко Павароти. Che bella cosa, dai una resole, che bella fiesta, dai una fiesta. Хората в тази страна избраха каква музика да слушат. Те обичат тази музика и тогава се появява вече една нова вълна. Смятам, че от 93-та до сега вашата музика, извинявам се, аз не я слушам, съжалявам за което, вашата музика се наложи. Вие победихте. И от тук нататъка аз никога не мога да каня един музикант, абе ти си чалгаджия. Защото вие свирите това, което очаква от вас народа. Прав ли съм? Така е. Ту са номер 1, то Порше Традея, Барото Анал, Рагада, Дагада, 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 само Тумаге. Не съм очаквал, че ще бъде чак толкова голема статия. В самото начало искахме да бъдем известни само по нашия край, Монтана, там по селата, едно друго, но в течение така на времето, почина, нямаше мобилни телефони, такива неща. Хората разправяха легенди за нас, как звучим и изведнъж идват от Пловдив, Димитровград, откъде ли не, Пазарджик, Ихтиман, Плевен. Идват хората на тълпи пред вкъщи и почват вече да казват, нали, вие ли сте Кристали? Да, кой е шеф? Аз съм. Еми, заповядайте, влезте вкъщи и почваме вече на разговор. Така, ние сме чули големи легенди за вас, глухуи думи се разправят. Така, може ли да се... И там вече тръгнаха нещата. Ние си повярвахме, че ще бъде. Добре, не забравяйте, че има групи, които се изнемогват. В смисъл, приеми ги, че са рок-групи или блусари или друг тип музика, които не събират, четирима човека са, ама не събират и вход, даже 50-200 лева не могат да свират. При вас явно не е така.
Ами, вижте сега, при нас като цяло в самото начало беше точно така. В интерес на истината, ние не сме от групите, които сме получили просто така нещо отгоре. Ние тръгнахме от абсолютната нула. Даже имало моменти, в които наистина не е имало... Примерно събираме се на репетиции, сме 10 мъже. Съвсем нормално е да трябва да се нахраним на една 10-часова репетиция и в повечето случаи не сме успявали да се нахраним, нали? Така, гладували сте и вие, как казвам. И определено искам да кажа, че на първо място за една така група е важна крайната цел и вярата в това, че можеш да постигнеш някакво общо добро и благо. Или може би да подбереш правилно стила. Или, значи, ако се умееш да грабнеш масата, ако се умееш да намериш правилните адресанти, в случая ние сме успяли да намерим средата, към която да адресираме нашата музика. И за щастие тази среда е доста голяма. Всичко е въпрос на някакви предварителни нагласи, някакви жертви понякога и чисто и музикално. Ние сме направили жертва. Аз примерно съм завършил национално музикално училище с широко изучаване на български фолклор и класическа музика, но за съжаление нямам възможност да изхранвам семейство и да развивам бизнес в тая насока. Коя ти е любимата певица българска? Ами, аз много харесвам Лили Иванова. Да. А иначе от вашия жанър? От нашия жанър Софи. Софи? Да. Коя песен изпя с тях първо, спомняш? Телефони. Я ми запей, че аз не се сещам. Телефони, я шунав, само тук е мислинав, дали си го камамес, мово ги ту паварес. Кво се пее? Ами, за телефон на любов. Значи, това пяхте първо. Да, това ми беше първата издадена песен и първи здрав албум. Сега кой ви е хита? Харчи пари. Харчи пари? Харчи пари, не ги жали. Харчи пари, милионер си ти. Харчи пари, не ги жали. Харчи пари, милионер си ти. Ай, този текст е много такъв, бе. Много елементарен, бих казал аз. По-близо до народа. По-близо до народа. Затова трябва текстът да е елементарен. Това много добре го разбирам аз. Кой е отговор, кой иска народа? Балканският народ иска веселба. С това сме известни. Та област от Европа с това е известна, че дава и мило и драго за джангъра. Между другото, кажете ми като фронтмен и вие тримата, коя ви е любимата музика? Почваме с Силвестър. Хип-хоп. Да, и български фолклор. Мънки. Рап. Хип-хоп. Хип-хоп. Вие всъщност сте, може да кажа, че имате съвсем ясен уклон към рапа. Оф е рападжийска песен. Определено. Нали? И марихуана също. Виж къде се намираме. Вие се намирате в Бруклин. Бруклюлин да го наречем. Бруклюлин, точно! Как ми се е думата от уста? Значи, рапа ви е така близък, нали така? От друга страна пък ви владее цигански етнос като музика и това ви влияе. То си е вътре в нас. Let's dance! Вие обичате ли мокри? Обичаме, да, защо? Но слушате ли мокри? Слушаме, как? Ние слушаме всяка музика. Слушаме доста така, да ни погали ушето. Филков, какво имаш в колата ти заслушаш? Колата? Да, честно. Повечето народна музика. Българска народна музика. Така ли? Да. Аз съм израснал с тази музика и не мога никак да я избягам. А ти чека невъзпитана работа ли? Защо да не е възпитана? Те всичките го играят, аз познавам. И прокурори, и такива хора, мишисти, които депутати, да. Те, нали, някои казват, чалга едно друго. И после вечерта, като го видя в кръчмата, си е фърлил от две ръки и вика, дай от нашата. Ето ти от нашата и почва се. Нали? Да, ама той всеки
Това ли е бъдещето на музиката? Българската. Не забравяйте и етническите промени. Българите застаряват. Ми, дай Боже да има още такива групи като нас, за да може да развият това за бъдеще още по-добре. Но когато казва народа, музиканта мълчи. Така трябва да и с политиците, ма не баш така. Евала, събрахме се маляци, пустиняци. Евала, на цялата попа не ще направи. Каква е философията? Сега. На музиката. Откъде идва? Нали всички рапъри имат някаква за кова? Отношение на музиката са. Да. Философията е да накараш цигане да повярва в това, което му принадлежи. Ако ще е кючек, нека да е кючек. Циганина трябва да повярва в това, което му принадлежи и с така, с някакъв тип по-воинствена стъпка трябва да се опитва да колаборира всичко това, което е типично циганско с какво ли не е друго от света. Тоест, ако е музиката, защо да не колаборираме кючека с хип-хопа? По-показно трябва да е. Да. Всъщност това правите вие, кючек с хип-хоп. Точно така и ако направиш един аналог, примерно, вместо музика сложим, примерно, философията на живота, може би има хубави неща, които са черти в циганския живот, хубави черти има и ние ги знаем кои са, защо, примерно, да не ги съчетаваме с българския. А в един определен момент, че трябва да ни бъде дадена такава възможност. Каква? Да съчетаеме, да направим един аналог между циганския и българския живот, така както ние правим аналог между циганската музика и българската, примерно. Или циганската и европейската. Българският циганин трябва да има възможността да стане европеец. И това правите вие? Ами, в музиката, да. Защо българският циганин няма възможността да се почувства българин в България? Абе, ти си имаш ли циганин? Определено съм циганин. И майка, и баща, и цялото потъкло назад съм циганин. Аз съм, искам да допълня, че съм единственият българин. Може би да има някакво значение, че сме се запазили така. Ние сме като брати, ние никога няма имаме турски. Ама ти си българин, така? Да. Значи ти с циганите ти свириш. Да. И от циганите само ти носиш злато. Виж как ти се пари. Просто ми харесва. Да го слугам. Не бе, глупости. Всеки си избира естетиката и музиката. Какво си? Да. Той, значи в групата ние сме цигани, той е българин, да, той е турчин. Нали? Но всички сме християни. Сме християни и сме еднакво се уважаваме. При нас няма това. Какво е за тебе музиката? За мен музиката е начин на живот. Начин на изразяване на мисли. Дори чувства някой път човек изразява с музиката. Какво е музиката, Фил? За теб. Всичко е за мен музиката. Абсолютно. Без тя нямаше да бъда този смисъл в момента, който съм. Моя живот. Твоя живот. Ричи, какво е музиката? За мен е всичко. Ти твърди, че това, което правите изкуство, аз не го оспорвам. Само искам да правя една проверка. Колко от вас имат висше музикално образование? Ти в момента учиш, нали? Ти учиш Силвестър и ти имаш, така ли? Том Ръсник завърши отзад. Какво завърши? Пак начална предучилищна педагогика, музика. Музика. Няма някакъв инструмент, нали? Е, как да няма инструмент? С какъв инструмент завърши? С тамбура. Значи всички други сте природни таланти, така ли? Това вече ви прави, ако някой ви нарече цигански оркестър, ще се обидите ли? Въобще глупости, не. Как ще се обидим? А ние базираме толкова много от музиката си на циганския фолклор, че няма откъде. Даже смятам, а пък сме и цигани отгоре на всичко. Даже и смятам, че най-добрите музиканти са цигани. Абсолютно. Това е доста расистко сега. Кои са най-добрите музиканти? Не, расистко. В смисъл от това е оправдане. Прав си бе. Отстоявай си на думата, толкова си прав, че болезнено чака. Че болезнено чака. Че се е кефа, че съм цигански музикант. Това други няма вече. Ти знаеш, че фантазия направиха карбовски кючек? Да, знам, да. Старовски. Да, и приятелите ми интелектуалци намаляха на половина. Отрекоха се от нея. Няма по-голям, от час втори план. Няма по-голям, по-голям.
Само едно вмъкване, кратка етническа забележка. Ако приемем, че оркестър Кристали с един от най-добре платените оркестри у нас, искам да отбележите, че в него има само един етнически българин. И точно той, българина, е закичен с злато. Рядко ще видите музикант по-ценен от спестовната ви книжка, където сте събирали пари цял живот, но има такъв музикант и той е българин. Просто още една културна отметка. За да съм честен, трябва да ви кажа, че промяната в нашите културни хоризонти е трудна за коментиране. Може и да не ви харесва тази промяна. Аз лично харесвам хита на оркестър Фантазия и полимузикалността на оркестър Кристали. Но понеже не искам да раздавам културни присъди, поканих мои любими музиканти да кажат каква е тая културна тенденция у нас с тия скъпи оркестри. Моите любими музиканти са панкари Светлио Витков и Венци Мицов от Хиподил. Те да кажат какво мислят. Какво мислиш за пънка? Прекалено панкарско. Прекалено панкарско. Те прекаляват малко. Те може са и да има циганин панкар. Има брат ме такъв. Крум. Ама свирим такава музика, между другото. Да. Всъщност, вярно ли е, че вие почти не свирите и импровизирате през цялото време? Фристайл по-скоро. Фристайл? Да. Това изисква интелект и изисква много добра организация. Вие сте добри на това. Но не бива да подценявате пънка, защото може да се окаже в един момент, че вие сте новите панкари. Така ли не виждаш? Ми да, защото макар че... Откровен бъди. Да, правите каквото си искате. В това отношение да, може би има нещо. В момента вашата музика не влиза в нито една школа. Разбираш, тя не е предварително правена, подържавате на никого. Според мен вие сте български, цигански панкари. Определено е това, защото има бунт, има много ряс, има малко безмислия в текстовете, нали така? Да, както беше, да, както да. Пънка е. Не сте ли се, какво мислите за българския пънк като Хиподил и като... Ей, яки са, бе. Мема кефът, кой братле кефът, бе. Атака са, атака. Аз мисля, че вие сте продължение на класиката Хиподил. Дори съм поканил да ви чуе Светлио Витков. Така ли? Да. Кога ще ми чуе? След малко ще дойде. Аз искам да чуя и неговото мнение, защото аз съм му казал на него, че са намерени момчета, които са новите панкари, ма са цигани. Мамо! И бял Дуна се вълнува весело от шуми и радецки гордонува. Сега, момчета, знам, че сте много гласени, но ви поканих, за да кажете няколко думи за пънка едно време и пънка в днешно време. Смятам, че имате наследници и това са едни момчета. Между другото, не са баш българи, нали? Българи са, ама не баш. И се казват Фентази Бенд, Оркестър Фантазия. Чувал ли си? Оркестър Фантазия. Имаше на времето Оркестър Фантазия. Имаха участие на Лебедово езеро. Но това е фентази. Това е съвсем различно. Едно време пънка, между другото, беше... Какво 90-те години започна, беше супер, защото нямаше нищо и всичко беше криво. Мисля, няма работа, няма какво да ядеш, няма пари, няма нищо и хората на 20 години общо взето трябваше да се борят сами с живота. И борейки се сами, естествено, шиваната система, социализъма и комунизъма беше отврат и когато падна, остава едно поле от нищото. В смисъл, нямаш нищо, ако помниш. Дори нямаш какво се яде. Чакаше се на опашки за парче хлеб. Така че панкарията беше напълно естествена. Бихме се с лошите и се забавлявахме. Всъщност, старта на пънка е забавлението. Ако някой си мисли, че е социалното, бориме се против тази партия, против статуквото, не. Забавлението е в основата на всичко. Една тайна ще ви знам, с Вен си говорихме, защото не ги знам какво могат. За първи път ги виждам. В момента, в който пипнаха инструментите, примерно китариста както пипа инструмента, клавира каквото прави, кларнетиста, само от пипането на инструмента за човек, който е примерно 25 години, защото той е музиковеда, аз не съм завършил нищо, не мога и да пея, но вече слуха ми е толкова развит, че това са перфектни музиканти. В смисъл, те могат да импровизират
могат да творят и от тях зависи какво ще правят. Бате, Гойко, ти си имаш. Бате, Гойко, банеш ми бъдеш. Бате, Гойко, ти си имаш. Бате, Гойко, банеш ми бъдеш. Оу! Абе, инструментът е жив организъм. Когато пипнеш един инструмент, той оживява. Ако инструментът остане мъртъв под ръцете ти, означава, че ти не ставаш за тази работа. А, така че тези момчета, инструментът им живеят. Виж какво правиш перкусионист с тръмбук. Тя живее, тя е жива. Или човек с коленете, или колегата пианист, който има синтезатор, на който аз завиждам. Между другото, аз толкова готен синтезатор не съм имал никога. Имам доста по-стар модел и сега точно пипах пиана. Така че тези момчета наистина живеят с тази музика. А, малко не ви ли прави впечатление, че истинският пънк беше английски, после беше тук малко български, нали, леко политизиран или антиполитизиран? Имаме, пънк имаме от началото на 80-те години, Мартин. Сега става цигански. Документирайте това. Пънка, е, не е, пънка не е преимущество на някакъв етнос и на белите. Не е ли пънка музика не, на пънка белите? Не, пънка да нарисуваш мустаци с химикал на Жан Виденов, когато има купони за хляб. Или това е филма да нарисуваш. И пънка е, значи докато гласарите седят и плачат, защото няма хляб и хляба с купони, панкарите се забавляват, панкарите са готови да счупат стените с камък, защото така е cool, така наказваш системата. Различна гледна точка към нещата. От друга страна, ако приемем, че все пак правят пънк, те са и комерциални. Пънка може да е комерциален. Естествено, че може Green Day какво са. Да не би да не са комерциални. Green Day не е толкова вече пънк. Това е обаче, пънк, да. Реално пънка в Англия промени цялата култура. Ти какво чуваш като ги чу сега днес? Аз показаха ти техен хит, някакво ново парче. Мене тия неща много ми харесват заради енергията в тях. Аз още не ги разбирам. Чалгата, аз не слушам чалгата. Смисъл, не я понасям чалгата. Но това не е чалга, това е джаз. Съвсем различно е да излезе една певица с цици или с нещо, което да привлича погледа и да пее някакъв безумен текст, който няма нищо общо и да изпее нещо. На плейбой, на плейбек, на каквото там и подадат или поеме и да има някакви... Еми, съжалявам, че така го казвам. Но да има, да опуска музиката на си пусне, си носи диска и да си опусне. Без никакво усилие, да... тя от да. Диска и участва и да, така. Цената и да е примерно 4-5 хиляди лева, 4-5 хиляди лева. Това е унижение към всеки един музикант, защото тия хора го правят със сърце. Аз не вярвам, че те ще излезат и ще пуснат диска. Вместо да се забавляват на сцената. Те няма, е да са, няма да са 10 човека, ако ще ви пускат си диска. Точно за това е. Музиката и на тяхното парче е мрачно. То не е весело, това не е весела музика. Кое това път е, това последното, което си рекал. Пуша дим. Да. Пуша дим. Това е мрачна музика. Това, на мен това ми звучи дарк. Да. Това не е. Фристайл, това не е веселото парче, което пее за Тон Клони, Мон Клони. Ама ние също се противопоставяме на някакви неща. Това са пичове от гетото, човек. Може би най-вероятно заради това те ни оприличи на пънк. И аз се съгласих. Пънк е искреност. Ако не си искрен, ти не си панкар. Ти се правиш на нещо, което не си. Всъщност пънк е това, което си. Защо се окръстили пънк? Не знам, но това е свободата да изразиш себе си, да изразиш позицията си. Така че ни се подмазва и нищо. Просто са добри. Добри си и ще имат успех огромен. Затова даже сега го имат. Това ще я да кажа, че те може би ще имат повече успех от вас. Епа, разбира се, нека имат повече успех. Те защо? Са в защо? Друг вид музика. Те са в комерциалната музика, която в момента в България се слуша. И няма какво да си говорим. Етносът, цигански етнос, той расте. Нормално е и те да имат повече фенове. Нормално е да се слуша повече тази музика. Нормално. Възможно е по-хубаво тяхната... да го правят това да бъдат те, отколкото да бъдат фолк певици. Така мисля. Възможно ли е просто тяхната култура вече да надделява, разбира се, подобрена с нашата и умешена с европейската? То е супер, точно това се случва. Това се случва. Ние живеем заедно. Имаме два пъти. Единият път е на конфронтацията, другият път е на поемане на полезните, солидарна отговорност и полезните ценности.
това е пътя. И аз мисля, че те са избрали точно този път. Добре, те ли са бъдещето на една такава енергична младежка на музиката? Има нещо, което е според мен е важно да се каже. Бъдеще имат тези, които са истински, автентични. Значи тук не мога да говорим за това дали някой етнос се увеличава спрямо други, дали негово е бъдещето, защото тази тема на мен не ми е интересна. Тя е глупава. Истината е, че всеки, който е истински, ще го бъде. И всеки, който не е истински, няма да го бъде. Публиката го усеща. Това е. Така. Публиката не може да изложиш. Те още са underground. Те още са underground. Но underground се превръща в мейнстрим в един момент. Винаги се превръща в мейнстрим. Но underground променя мейнстрим. И всъщност това е най-важно. Бихте ли свирали заедно? Кога? На някакъв предизборен концерт. аз съм твърдо за. За? За наше изключително удоволствие да сме чрез това. Човек се моли и не знае с какво ще остане в историята. Направил съм около 500 документални филма до тук. Обаче историята и културата може да ме изненадат и да остана в тях, в историята и в културата, с парчето Карбовски кючек. Като истински интелектуалец малко ме е срам от парчето, но и се гордея с народната любов, експресивността и свободния текст в тая песен и с наивността на текста. Текстът е на Силвестър от оркестър Фантазия и е чист фристайл, което е още по-готино. Време е нощта да започне. Да започне с култура. Нито една нощ не бива да започва без култура. Кючека на Карбовски, искаме камъни Сваровски. Кючека на Карбовски, искаме камъни на Сваровски. Карбовски.